Здравейте! Днеска играем War Robots. Да, и така, това е първият клип. Който... Надявам се да ви хареса. Да, добре, започваме. Ако знаете тази игра, мисля, че знаете, че се играе с интернет. Затова от време на време понякога ми спирал и много се нервих. Ще се опитаме днеска да изиграем битки, на които да не губим. Може малко да се лигавим, но се случва все пак първи клип. Ето ми ги роботите, които съм си купувал. Той е по средата е най-малък, ама страшно джъмпи. И отиваме на битка. Добре, започвам. Сега си избираме робот и той е малкия, за да може да превземем белите неща. Оглеждаме се и гледаме къде е най-близко. Ето и е най-близко и отиваме да го превземем. Ако са тук А, Б, С, Д и другите точки, ако успеем да ги съберем, ще победим. Който накрая събере най-много, който отбор събере най-много точки, той побеждава. Да. Може би ще си изтеглим ще си изтеглим Clash Royale и ще почнем нова част, която ще се нарича Clash Royale. Пътят от 1 до 9 арена. Някои ще се чудят, че копираме Не, просто така ми хрумна. Ето тук има колона на червените. От 1 до 10 арена, не 9. Тук има колона на червените и най-мазно. Стрелят ме! Стрелят ме! Най-мазно какво? Най-мазно щях да им взема, ама сега ме стрелят под огън и живота ми се хаби. Ето ти после набутваш към тях. Опитвам се да им избягам в момента. Вау, много добре. Ето тук има един от вражеските, трябва да го убием. Охо, един от нашите го е погнал и убихме го. Тая игра се сещам, че съм я играл за последно преди няколко месеца. Нашите пръскат другите. И по-добре внимавай, или докато... Тук се опитвам да целя тоя... Не успях. По-добре се пази и после отивай да... Този робот го изпрах заради скокът му. Да, ама само дете малко ще го убият. Какво сериозно оръжие има този. Вау. Аз се опитвам сега да стрелям. Един от червените, но не ми се получава. Това да не е стрелбата на червените. Не, е стрелбата на нашите. Ето ги. Всички тия сини имена, които виждате, са от нашите. Гордо вървим напред. Добре. В момента ние сме трима, но един от нас липсва, така че може би в последващи клипове ще го видите да снима сам. Един от нас ще успя да превземе колоната на червените и го убиха. Поне пак успя да превземе нещо. Да, но сега може пак да ни я превземат. Затова лошо, мен могат, както ме е погнал сега един червен, да ме убият скоро. Хубаво, че си имам 3 робота и щом убият единия, мога да се прерода в друг. Го! Нищо. Ако успеем да убием тоя, тия изстрели, които виждате в момента са от червените. И в момента мене целят. Това е много гадно. Ето ние. На мен почти ми свършиха патроните, свършиха ми и презареждам. И умираш, защото имаш съвсем малко живот. 1268. И ме убиха. Сега може да... Сега е мой ред. Сега давам на мой приятел да играе. Ако се изложи, ще го прибия. Да не съм тъп.
Добре, отивам. Там. Въртят ми се краката. Видя един червен, който идва към тебе. Прицели се, бе. Бягам. Чакай. Сега играете. Сега сигурно виждате Нуб да играе на такава игра. Играл съм я преди. Някой да не си помисли, че... Добре, продължавам. Добре. Започвам. Сега пак съм аз. Сега пак играя аз. Ето, този червен си заминава. Айде, убих един. Сега той даде на мен отново. В момента един от червените ми смъкна двете оръжия, това е много лошо. И ме убиха. Аз ти казах, че ще се изложиш по-зле и от мен. Сега си слагам третия робот, последната ми надежда. Ако успея да пусна... пусна ги тия ракети и сега убиват един от червените, да. Може би следващия път ще правим ревю на игри, ще ги теглим, ще ги тестваме и ще ги стиваме. Пишете долу в коментарите коя игра искате да заснемем. В момента виждам един червен. Царван. Още малко и може да свърши играта. За сега, както виждате, сме завзели 3 от колоните, а те само 2. Водим ги, това е добре. Още малко и може да ги убием. В момента виждаме един червен, който ще се опитам да го убием. Мен ме погнаха. Това е лошо. Бам! С големия заряд. Ще се разболиш, ме. Ако чувате някакъв глас, това е просто бабата на един от дърточките. Все едно я няма. Лошо. Един от червените... Да, губим. Мен ме убиха. Вау, вижте този, който ме уби. Какво е сериозно оръжие. Добре, мисля да е това за този клип. Абонирайте, харесвайте. И разбира се, за тези, които не знаят, копчето с абониране е долу под клипа. Палчето нагоре също е долу под клипа. Така че ще очакваме абонати и лайкове. Пишете на какво да играем, дали на Clash Royale, дали на ревю на игри или отново War. С вас бяха браточките и чао!